Здравейте, приятели! В днешния влог ще ви водя на коледни базари в Румъния. Гледайте спокойно, на края на Бутано с Париж ще съм само аз. Първата ни спирка беше Букурещ, а това е хотелът, който избрах. И какво като го изпрах, като мъжа ми отказа да го плати, защото цените са битер в Белинград. Иначе луксът му лъха чак до екватора. И преди сме били в Букурещ, затова не си давахме зори, съшляхме безцелно стария град. Отбихме се в най-голямата книжарница Карусел, в която кифли от целия континент са блъскат да се снимат на фона на тонове книги, които никога няма да прочетат. После се отправихме към най-вървежното заведение в стария град, Ван Гог кафе, и хъпнахме по едни вип палачинки за 22 лева, от които всяка хапка ти присяда, като знаеш, че в БГ-то за тия пари ще купиш 2 кила свинско и 5 дена ще плющят ушите. Иначе обстановката определено е арт. Струва се посещението, ако си фен на изкуството и ако знаеш, разбира се, че Ван Гог не е марка Сапун, на гениален художник. След като замезихме луксозно, се настанихме в апартамента, който бях резервирала за 180 кинта, разположен в стария град на 10 минути пеш от централния площад, сградата, в която се намира е тежък соц, но апартаментчето е год става за 6 души с 3 спални, 2 бани и почти с размерите на Белия дом. Вечерта посетихме коледния базар пред парламента. Какво да ви кажа, в София украсата е 100 пъти по-хубава, стига да я бяха сложили. Понеже беше четвъртък, нямаше много навалица и не сме се обарвали с непознати хора в студа. Била съм на същия базар и през 2019 година, все така пищене, продават всичко, навсякъде може да се плаща с карта и не е нужно да обменяте пари предварително. Въпреки щедрото разнообразие от вурстове, тънки, дебели, къси, дълги, свядъчи са зави. Като истинска българка аз заложих в нефтинийката хот-дог с долнопробен кремвирш, направен от ногти, пера и клюнове на мъртви твари с неизвестен произход. Ама като за умряло да ви кажа, беше топ вкусен. На другия ден посетихме най-ефектно украсената къща в Букурещ, пред която обикновено са вият опашки за снимки като за банани по соца, но понеже отидохме рано сутринта, когато в квартала бяха будни само 2-3 гълба, нямаше джанджон и се наснимах на спокойствие. После се засилихме към Бойлера, друго вървежно кафене в Букурещ, където да развържим кисите и да ударим по едно капучино за 20 лева, дет цената му те разсъмва за 5 дни напред, ма топа нямаше места. Веднага след това тръгнахме към Синая, където се разходихме междувременно, някак се и така набутах мъжа ми да ми купи нови обувки и разбира се посетихме замъка Пелеш. Пелеш, не Келеш, Пелеш. Да го разгледате отвън е напълно безплатно и силно ви препоръчвам да се отбиете, ако имате път натам, защото архитектурата му е наистина чудесна. Със сигурност разходката е много по-приятна, ако навънка не е кучестут. Следващата ни дестинация беше Брашов, където останахме да спим 2 вечери, категорично най-красивия град от всички в Румъния, в които съм била. Бяхме отседнали в старата част, където архитектурата е разкошна, а и там се намира коледния им базар. През деня базарът не е кой знае какво, но вечер е страхотен. Отседнахме в хотел буквално на пъпа на центъра, но не ви го препоръчвам, защото прозорците на стаите са буквално на пътя и по цяла нощ местните пиандурки ни чукаха на джама. То е ясно, че по хотелите има чукания, ама след преживяното там вече трябва да си лея кошум. По-скандалното обаче е, че уж румънци по-български ме прекараха с парите и се наложи да платил лукс престоя си там 2 пъти. И Вайла беше като, какво да ви кажа, подсигурих и печеното прасе за Коледа на хазяйката да е жива и здрава. Скъпичко ми е за да я видя тая елха, но пък си беше красива, потъмно украсата на Брашов е наистина впечатляваща, града е много оживен, обсипан с лампички и в абсолютен преразход на ток, ма да му мисля, че дет си плащат данъците там, пълен с магазини, от които по разбираеми причини Ивайла нищо не се закупи. Щот по-ефтин Джо щеш да ми да ида на шопинг в Дубай. Както и да е, понеже не съм по румънската кухня, вечеряхме в италиански ресторант, който се казва Да Винчи и силно го препоръчвам, понеже кухнята им беше абсолютен топ. Ето ви още малко лампички, все едно вие такива не сте виждали. На другия ден уважихме местната баничарница и се отправихме към замъка на граф Дракула в градчето Бран. Входната такса е около 25 лева за възрастен. Имаше стълпотворение от народ, все едно са пуснали олио за левче бутилката в Кауфланд, но замъка беше тематично украсен за Коледа и много ми хареса. Единственият минус на това преживяване беше, че в тая навалица и по тия тесни коридори, по които трябваше да минем, си хакнах коравата чутора 200 пъти и съм убедена, че от Румъния може да съм си тръгнала минус доста пари, но си тръгнах плюс 1 комоцио. Със сигурност обаче замъка в Синая на мен в чисто архитектурен план ми хареса много повече, но всеки сам си преценя, както се казвах.
За вечеря се върнахме в Брашов и се нацепихме в най-стария италиански ресторант в града Каса Хиршер. Въпреки че сме селени по душа, се престорихме на изискани снобари, но поне бързо излязохме от роля, защото познавам хора, дето цял живот се правят на такива, каквито не са.